А през кабинетите си чакат журналисти. Такива журналисти само да искат и главните редактори и техните заместници. Всеки пише за всичко, а от нищо не разбира. Толкова е гнусно, че не ми се коментира. Няма такава държава. Студенти уморено протестират, няма шанс. Гонови цици, силиконови мечти и фалшиви политици. Всичките живеят в леквата, почват с дебат за бюджета. И дебати е пати, депутати и ментета. На трибуната кача се некъв педерас. Колко пъти се повтаря старата история и изхвърля вече? Гледат мач на връщите, изведнъж става ясно, че са пълни си мъч. Изведнъж става ясно. Какво са говори? Които сте тук, може да сме повече, но